Национален здравен портал framar.bg. Здравето е най-важно. framar.bg. Разбира се, ви благодаря, че бяхте коректни, точни и съпричастни на нашата инициатива. Аз съм доцент доктор Евгения Христакиева и оглавявам клиниката по кожни и венерически болести в Университетската болница в Стара Загора. Доктор Виолина Тодева е лекар-дерматолог в нашата клиника специализант. Тя много активно се занимава с този проблем. Тя беше и на обучение в Барселона, където имаше специално такъв тип училище за надежди млади специалисти, които ще се занимават по-нататък с проблема. Това, което е много важно за нас, е и партньорството на фирма Авен. Винаги добре сме си партнирали с фотозащитните си продукти, с продуктите, които осигуряват един медицински грим. И разбира се, с любезното сътрудничество на Фрамар, които ни предоставиха и тази пресконферентна зала и възможността да поддържаме и да публикуваме непрекъснато информацията за тези събития и за този проблем. Това, което много ме радва, че медиите се отзоваха в нашия регион и ни помогнаха, и надявам се ще ни помогнете и за бъдеще да популяризираме този проблем. Ние сме част от една международна инициатива. За нас е и удоволствие, една голяма чест за това, че международните организатори, световните организатори на тази инициатива ни поканиха нас и ни включиха във всички мероприятия, за да можем да бъдем и ние полезни и на нашите български пациенти, които имат този много сериозен проблем. Това, което за нас е важно и което ние искаме да направим, е да информираме обществото за този много сериозен проблем, който до сега и от много колеги, и от медицинската общественост, и от самите пациенти доста често се неглижира. За тези пациенти това е присъда, защото често, когато отидат на преглед или се докоснат до някаква информация, те получават една доста негативна информация за самото си заболяване и за това, че не се лекува. В годините и във времето това, което в миналото се е считало за витилиго, те са го сравнявали с проказа. Те са приемали, че тези, особено в Индия, тези хора с белите петна са ги наричали прокажени. Стара Загора се включва в този ден, 25-ти, който е обявен за световен ден на витилигото, и този ден цели популяризиране в целия свят чрез различни университетски структури, лекари или хора, които или обществени медии, които са съпричастни към този проблем, да популяризират идеята. Ние сме организирали безплатните прегледи в клиниката в този ден и възможността, отворените врати, всички хора, които имат този проблем, да бъдат осведомени, информирани и за в бъдеще какви възможности им предлагаме ние като шансове за решаване. Какво е витилиго? Предполагам, че познавате този проблем, чували сте, виждали сте. Тези хора, движейки се сред нас, те, разбира се, крият възможно максимално с дрехи или с гримове, крият този проблем.
Но това, което особено е важно към момента, което се дискутира от много работни групи и учени, е, че витилигото не е само козметичен проблем. Витилигото е системно заболяване. То е ангажирано и с други органи, с засягане на други органи, и за това информираността за този проблем трябва да бъде по-адекватен и по-пълен. Освен това има много заблуди относно терапевтични схеми, относно неговата същност. Има много неясноти. Заболяването продължава да бъде един пъзъл, една загадка относно механизмите, по които възниква. Така че това, което би трябвало да бъде възможно максимално достъпно до хората, до обществото, е точно тази информация. Какво знаем днес? Какво има като изследвания, какво има към момента като терапия, защото през 2008 година е приет консенсус, с който са определени основните, известни към момента неща, свързани с този проблем. Има различни терапевтични възможности и почти всички терапевтични възможности, които са познати в света, те са достъпни в България. Могат да бъдат използвани, като изключим може би само трансплантацията на витилигенозни клетки, но това е все още метод, който не е добил тази популярност. Изключително много се работи в насока изследвания, генетични и имунологични проучвания относно терапевтични модели и схеми, така че всичко това ние искаме да предоставим като информация на обществото, на лекарите, на колегите и на самите пациенти. Известно е, че около 100 милиона души са засегнати, но това не са коректни данни. Счита се, че между 0,5 и 2% от населението на света е засегнато, но, за съжаление, няма точните статистически данни, които биха определили процента на засягане. За България се счита, че някъде този процент е около 1-2, но тези пациенти или не се обръщат към лекар, и не се води достатъчно адекватна и точна статистика, или често се бъркат и диагнозите, има грешки. Така че тепърва предстои по-задълбочено проучване около честотата на заболяването, демографските показатели, възрастовите особености. Известно е, че около 50% от пациентите, първите прояви при тях са преди 18 годишната възраст. Тоест, всяка възраст е засегната. Деца, то е придобито заболяване, не е вродено, след раждането се появява. Това, което се знае, или това, което трябва да бъде ясно, витилигото са светлите петна. Това са разпръснатите бели петна по кожата, които могат да бъдат на различни части на тялото, могат да се разпространяват по-бавно или по-бързо, и това, което е много важно, е психологическия дискомфорт, който има тези пациенти. Това е една част от качеството на живот. Сравнява се тяхното качество на живот с подобно на това, което имат и пациенти и с други тежки и възпалителни заболявания, включително и сърдечно-съдови. И разбира се, е ясно и към днешна дата, това се дискутира изключително много, че не е само проблем на кожата, това не е козметичен дефект. Има асоциация и засягане на други органи и има форми на заболяването, които се асоциират с други автоимунни заболявания. Според начина си на разпространението, витилигото може да бъде само локализирано или наречено още сегментно, фокално и витилигополигавиците, като то се среща по-рядко, но въпреки всичко има пациенти, които
с такива единични прояви и характерното, което е за този вид е, че появявайки се, то се разпространява и остава стабилно. То не се променя, за разлика от другата форма, така нареченото генерализирано витилиго, където има разпространение по тялото, като най-честата форма е засягането на крайниците, на акрите, затова се нарича акрофациално лице, ръце, крайници, ръце и крака. И също много често има и в тази част на гърба на врата, т.е. откритите части. Това витилиго се разпространява в различно, като времетраене, по-бързо или по-бавно, но счита се, че този тип е асоцииран по-често с другите автоимунни заболявания, за които споменах. И може би така най-драматичното за пациентите витилиго е универсалното, когато се разпространяват белите петна по цялата кожа. Витилиго и качество на живота. В по-голямата си част, в началото особено пациентите, трудно се примиряват с проблема. Аз виждам много често ужаса в очите на майките, когато очакват диагнозата за своето дете витилиго. Това усещане, че детето е обречено, ако има витилиго и няма спасение за него, това трябва да бъде преодоляно и точно в тази насока ние изключително много и към момента и участваме в проекти с оценка на качество на живота, психологичен дискомфорт на пациенти, които имат и депресивни проблеми. Много често те се чувстват абсолютно изолирани или те самите се изолират, защото този страх от присмех, този страх от заглеждане, което много често виждат в очите на околните, им дава ниското самочувствие. В повечето случаи, в които ние се сблъскваме с пациенти с проблема витилиго, това са чувствителни хора, изключително емоционални и изключително интровертни. Те са затворени, не споделят проблема и често се крият от обществото, крият се от самите себе си, но в последно време ми прави впечатление вече, че имаме много пациенти, които четат, които получават информация в интернет мрежата и търсят вече една по-съвременна, адекватна медицинска помощ. Заболяванията, които много често са асоциирани с витилиго, са от една страна автоимунните заболявания, като включват ендокринни, един тироидит на хашимото на щитовидната жлеза, един диабет. Разбира се, има и други заболявания на щитовидната жлеза, които също могат да бъдат, като базедовата болест, могат да бъдат асоциирани. Показали сме ви множеството заболявания, които много често могат да бъдат свързани с витилиго и затова това, което ние правим е един скрининг, това, което ние целим и предлагаме на нашите пациенти, им помагаме да бъдат изключени или да бъдат диагностицирани налични такива заболявания. Може да бъдат ангажирани не само кожа, лигавици, могат да бъдат ангажирани космите, така наречената полиоза с белите кичури по главата, може да има промени в очите, нарушения в слуха и зрението, увеите много често, когато е засягано, когато са засегнати лицевите части на пациентите. И разбира се, има и много редки синдроми, които често не са разпознавани и често в комбинация с други проблеми. В една голяма част от пациентите се обсъжда и заболявания, които са от рода на други кожни заболявания, псориазис в съчетание, атопичен дерматит. Но това, което прави впечатление, е, че често пациентите отиват на преглед за едно или друго системно заболяване или дори включително кожен проблем. И когато ние установим, че той има и витилиго и предложим една услуга медицинска, допълнително съвет, консултация и изследване, в една част от пациентите те отказват проблема, ние сме се примирили, той вече за нас не представлява интерес, другите неща.
Нашата задача е да направим едно обучение на пациентите, да им кажем, че тук става въпрос не само за отделни заболявания, тук става въпрос вероятно за някаква коморбидност. За едно съчетание ние проблема трябва да го решим заедно. Кои са основните хипотези към момента, защото категоричен, еднозначен отговор защо се появява витилигото няма. Има различни теории и вероятно всички тези теории са приложими за витилигото в различните му форми и варианти, в различните, дали сегментно или генерализирано, но най-популярните теории, върху които в момента се работи изключително активно и задълбочено, в световен мащаб екипи, които правят тези проучвания, са генетичните изследвания, промените, мутациите, които настъпват след раждането или се предават в плода от родителите. Търси се полиморфизъм. Другата теория, която е много популярна, е автоимунната теория, която се доказва и с асоциацията с други автоимунни заболявания. Тя е характерна за генерализираното витилиго. И така в последните години една много голяма скорост като проучване, като възможности, като информация и като достоверност е теорията за оксидативния стрес, който настъпва. Нашия екип също работи в тази област, в медицински факултет в Стара Загора. Има лаборатория, катедрата по химия и биохимия, която разполага с много добра апаратура, с много опит в изследването на параметрите на оксидативния стрес, системен и локален на самата кожа, като се счита, че има засягане не само на клетките, които правят пигмента, защото това е витилигото, липса на пигмент в определени участъци на кожата, който се продуцира от меланоцитите и се предава на другите епидермални клетки. Има дефект в пигментни клетки, има дефект в други кератиноцити, лангетхансови клетки. Автоцитотоксичната теория с унищожаването на самите клетки е също популярна и приложима, нефрогенната теория и разбира се също теорията, която търси ролята на вирусните инфекции, отключвайки дали автоимунни механизми или цитотоксични или оксидативен стрес. Какви са методите към момента известни за лечение на витилиго? Има три основни пътища. Единият път е да скрием, да коригираме дефекта. Като тук възможностите са общо взето еднакво достъпни при мъже и жени, но много повече използвани при жени. Най-вече се използва, когато промените са по лицето, по крайниците, когато те се виждат, визуализират и тогава самите пациенти търсят това обучение и тази възможност. И ние ще ви презентираме, ще представи какви са възможностите към момента. Ние на 25 юни ще предоставим безплатно обучение за нанасене на такъв медицински коригиращ грим за прикриване на определените петна по кожата на лицето. Какво е предимството на Coverance е, че не зацапва дрехите, че е една сигурна формула, няма комедонния ефект, т.е. няма допълнителни страничните ефекти за предизвикване на дразнене на кожата, алергично или образуване на комедони. Второто направление, с което се провежда лечението на витилиго, е възможностите за възстановяване на пигментацията. Към момента възможностите за възстановяване на пигментацията са използването на различни и локални средства, но в комбиниран вариант, т.е. лечението е комбинирано. Избор на тясноспектърна фототерапия, чрез специални излъчватели, с специални апарати. В момента предпочитанията са за имуномодулаторните локални средства, които вече в България са познати, като таполимус крем формите. Доскоро популярни и използвани са кортикостероидите, локалните кортикостероиди, но те отстъпиха място заради страничните си ефекти, атрофията и другите проблеми, които създават на кожата. Използват се също и
методът суранен, пуватерапия, но това, което като номер едно в момента, като избор и като предпочитания, се налага използването на възможно най-безвредните комбинирани терапии с най-добър ефект. Лечението е бавно, изисква изключително голямо търпение от страна на пациентите и на лекарите, защото някъде след четвърта седмица започва пигментацията, която е като дъжд от множеството черни точки. Идеята е запазения пигмент, който е в фоликулите, където са космите, да се придвижи към да се започне репигментацията в самите променени кожата места и това, което също така в последните години се коментира, е, че има променени клетки не само в самите бели петна, а има промяна в функциите на пигментните клетки, на другите епителни клетки и в околна видимо здрава кожа. И разбира се, това, което е известно също и доскоро беше използван метод с много странични ефекти, е депигментирането, обезцветяването на кожата. То стана популярно и с известната личност Майкъл Джексън. Около това се коментираше изключително много. Мисля, че и заболяването само по себе си в обществеността се популяризира и чрез него. Как дойде идеята за този ден, за този световен ден на витилигото? През 2011 година екип от колеги, които в един световен мащаб са изключително ангажирани с този проблем. Професор Яна Херцегова, тя е президент към момента на Европейската академия по дерматология и венерология, професор Лоти, създадоха чрез една неправителствена организация за изследване на витилиго, Vitiligo Research Фондация, старт и началото на мастерските класовете, обучение на млади хора, на млади специалисти и учени, които в този проблем са ангажирани, за да се насърчи наистина повече по-задълбочено проучване и търсене на механизмите, на патогенезата и на новите схеми и възможности за терапия на витилигото. Т.е. да се реши проблема, да бъдем полезни на хората с този проблем. Доктор Тодева, както започна в самото начало и ви я представих, тя участва в този мастерски клас от България и тя ще разкаже какво точно се случи там и как се стигна до тази идея за 25 юли. Добър ден от мен. Благодаря много на доцент Христакиева за перфектния анонс, който направи за това събитие, на което аз лично имах възможност да присъствам и да чуя лекции на такива водещи специалисти, като професор Лоти, професор Херцегова, професор Ян Вале. На този форум се разискваха и се съобщиха много нови неща, нови във връзка с откриването на генетични механизми, на другите видови механизми, във връзка с появата на заболявания, като витилиго и други пигментни нарушения. На този форум се сформира и така наречения Vitiligo Master клас. И освен от България имаше участие от още 22 страни, близки до нас по граница и не толкова близки. Имаше страни като Албания, Гърция, Македония, като Великобритания, Ирландия, Австрия, Италия, Испания, Русия, отвъд Европа имаше участие от Индия, Мексико, Колумбия и дори Съединените американски щати. Това ни даде така една добра възможност за връзка помежду ни на хора от различни страни, за да може да се колаборират усилията на всички във връзка с усилената работа в областта на витилигото. С помощта естествено на финансирането от тази фундация с нестопанска цел за проучване при витилиго, Vitiligo Research Foundation. Идеята за създаването на Световен ден на витилиго е още от Стив Хорагодон. Той е създател на мрежата Витилиго и приятели. По-късно тази идея е разработена и завършена от Огма Долзе, нигерийка, която страда от витилиго и която е основател и изпълнителен директор на друга фундация ВИТСАП за подкрепа и информираност на хора с витилиго.
Тази година към тяхната дейност се присъедини и Vitiligo Research фундацията с отварянето на веб страница, на която всеки би могъл да окаже подкрепа към хората, страдащи от Vitiligo. Изключително просто посещава се страницата и се подписва една съвсем кратка петиция. Целта никак не е лека и никак не е лесна. Събиране на 500 000 гласа в подкрепа на хората с Vitiligo. Тези 500 000 гласа ще бъдат представени пред ООН, за да може обществото да се запознае по-добре с заболяването Vitiligo, да се насочат усилията и инвестициите за откриване на причина и лечение на заболяването, както и да се проведат необходимите обучения на лекари, защото това също куца. Другата цел е да може 25 юни да бъде отбелязван ежегодно като Световен ден на Vitiligo. Първите стъпки са били през миналата година на 25 юни, горе-долу преди около година от Огунадолзи. В Нигерия се е провело основно събитието в най-големият нигерийски град Лагос с участието на много доброволци, не само дерматолози, но и сериозно участие от страна на медиите, от страна на артисти, страдащи и нестрадащи съответно от Vitiligo. По-малко е било участието от други страни с различни местни организации на местно ниво. Тогава, миналата година, този ден е бил отбелязан като Vitiligo Awareness Day или Ден за информираност на Vitiligo, или още Vitiligo Purple Day. Това е в чест на подбрания миналата година лилав цвят за символа на панделката, която е в подкрепа на хората, които страдат от Vitiligo. Защо е избрана датата 25 юни? Доцент Христакиева вече спомена за Майкъл Джексън. Това е именно в негова чест, защото той е страдал от Vitiligo от 1986 година до смъртта си през 2009 година, точно на 25 юни. Основната цел на създаването на такъв световен ден е да може да се осигури една глобална осведоменост на хората за заболяването, за причините, за методите на лечението, за новите алтернативи и проучвания, които се правят. И също така, особено в някои места по света, да се премахнат и много от заблудите, които са популярни. По отношение на това какво планираме ние да направим в Стара Загора, в клиниката по кожни и венерически болести, какво ще предложим заедно с съвместното участие на ВЕН, доцент Христакиева ще ви разкаже. Да, аз отново ще ви повторя това, с което започнахме. Прегледите в понеделник. Клиниката е с отворени врати за всички, които имат проблем, които се съмняват или имат вече такава диагноза поставена, както и за близките, особено за майките на децата, които имат такъв проблем. Клиниката е от 8:30 до 16:30 е отворена за тези пациенти. Прегледите ще се осъществяват и консултациите, съветите, ще назначаваме изследване, където е необходимо, ще даваме информация, ще предложим и в писмен вид, и сайтове, и възможности, където биха могли всички тези хора да се информират, като нашето желание е да обхванем повече хора, да бъдем полезни на повече. Разбира се, с един ден ние това не можем да го решим. Това е началото на една инициатива. Важно е хората да знаят къде биха могли да потърсят помощ и с какво можем да им бъдем полезни, като се надяваме и за бъдеще този ден да бъде и в цялата страна, в други клиники, в други кабинети. Ще ми бъде много приятно, ако вие също можете да дойдете и да видите за какво става въпрос, ако това е интересно за вас. Методите на изследване и на доказване, апаратурата, която е необходима, е в клиниката, така че тези пациенти ще получат една възможност за диагноза, консултация, назначаване на изследване и предлагане на терапия и възможности за бъдеще за включване в програми нови за съвременни методи на лечение. Тъй като клиниката разполага и с апаратура и не разполага с база, за съжаление, но ние горещо се надяваме днес в това събитие, в което се обсъждат възможните решения за сливане, за да намери място и нашата кожна клиника в едни по-добри условия, защото това е единственото, което ни липсва. И това, което искам сега да ви предоставя като възможност, е ми да разкаже за другата част от услугите, които ще предложим, медицинските, е обучение как да се поставя коригиращи медицински грим. Добър ден от мен.
Аз се казвам Емилиана Ставрева и съм медицински мениджър на АВЕН. Много благодаря на доцент Христакиева и на доктор Тодева за предоставената ни възможност да бъдем съпричастни към този ден. И изключително се радвам от факта, че можем да бъдем полезни не само с една съпричастност, а и с възможност насочена към конкретните пациенти. Предполагам, че въпросът, който си задавате е защо точно медицински грим и каква е разликата между всички останали. С 2-3 думи само ще ви въведа в историята на АВЕН. Всъщност АВЕН е една френска компания, която е базирана изцяло на основата на термална вода. Термалната вода е с доказани противовъзпалителни, успокояващи и свойства насочени главно към профилактика и лечение на чувствителна кожа. И за щастие във Франция около термалната вода се развива не само концепцията за производство на конкретни терапевтични продукти, а там се лекуват всяка година пациенти с атопичен дерматит, пациенти с псориазис и пациенти с изгаряния. Не случайно водата е подбрана заради тези свои свойства, защото действително дава благоприятния ефект в подобряването на редица хронични дерматози, каквито са тези, които изброих. И именно поради факта, че съвременната дерматология предлага в всички случаи изход от конкретно състояние, но е факт, че има и дерматози, които персистират през дълъг период от живота и при тях, за съжаление, все още не съществува дефинитивен метод на лечение. Възможността за корекция е именно този медицински корективен грим. Какво представлява той? Той всъщност е различен от стандартния грим, свързан с мода, тенденции, с насоки, чисто визуалния ефект и възприятието за шик. Медицинският корективен грим цели да неутрализира видимо несъвършенство, така че да копира тази изява до степен, до която пациента, притежавайки съответната дерматоза, да не чувства дискомфорта и да не ограничава социалните си контакти заради факта, че има този проблем. Как точно се случват нещата? Всъщност доцент Христакиева каза достатъчно за качествата на грима. Аз няма да преповтарям тези неща. Отново ще апелирам, ако за вас лично е интересно или имате близки с подобни проблеми, да заповядате на 25 и ние също ще бъдем в клиниката. С нас ще бъде наш медицински представител, който е обучен с способностите да покаже всички възможности на този грим и ще може да демонстрира неговия потенциал. Стъпките са само 3. Лесен е за приложение. Всеки един пациент, преминал една кратка програма за обучение, може сам да извършва този тип корекция за себе си, като стъпките са 3. Неутрализирането е игра на цветове. Общо взето грима разчита на контрастите. Ако говорим за видимо несъвършенство, свързано с депигментация, каквото е при витилиго, тогава използваме корекция, която да неутрализира този ефект. Бих искала да споделя с вас няколко примера от практиката ни. Това е пациентка с витилиго. Общо взето целта на грима е да придаде естествен и нормален здрав вид на кожата, а не да придаде шик ефекти и конкретни акценти. Така че не търсете там тези белези, целта е друга. Хубавото на грима Ковранс е, че той може да бъде прилаган и при мъже, и при жени. Първо заради факта, че той не е натрапчив, а по-скоро е, както казах, възможност за корекция. И освен това може да бъде апликиран освен върху лице и върху тяло. Визирам крайници, визирам участъци от врата, шия, деколте и така нататък, защото много често тази изява е проявена не само върху области на лицето. Аз съм дала няколко примера за пациенти, при които има не само корекция на витилиго, просто за да добиете представа за възможностите на грима. Това е пациентка с акне, с различни видими несъвършенства, пациентка с ангиоми, това са състояния, които са свързани с съдови дерматози, това пък е пациентка след термична травма, с белези от изгаряне и накрая пациент с псориазис. Тъй като доцент Христакиева спомена, че много често витилигото е съпътстващо към други заболявания, затова съм привела и тези примери. Бих искала и аз на своя ред да благодаря за това, че се отзовахте и да напомня, че всеки един от жестовете в АВЕН завършва с термалната вода АВЕН, където и започва всичко, но в случая на корективния медицински грим тя има мисията да фиксира този грим и да осигури неговата дълготрайност. Благодаря ви. Благодаря, Еми. Аз искам още малко само да добавя какво трябва също да
се знае какво ние ще направим като информация и като възможност ще предоставим на пациентите, които ще потърсят нашата консултация и помощ, фотозащитните средства, за които са абсолютно задължителни към терапия или към ежедневието на тези хора. Защо? Кожата без пигмент е абсолютно незащитена. Пигмент е този, който защитава кожата от слънчевите лъчи, от вредното въздействие на ултравиолетовите лъчи. И затова тези пациенти се нуждаят задължително от една много по-висока и по-специална защита. Така че ние ще им предоставим продуктите на Авен, които са в серия оранжева и в серия, която може да бъде използвана минерална за чувствителни, алергични кожи, за деца, за атопични, тези, които имат изразени кожни проблеми, и всички наши пациенти, които се обърнат за съдействие, за помощ, за консултация, ще имат възможността да бъдат обучени как точно се прилага, защото в хода на самото лечение при витилиго има също и тънкости. Здравата, нормално пигментирана кожа се покрива с фотозащитно средство, за да не се преекспонира, да не се увеличава контраста между бялата, светлата кожа, хипопигментираната, която много по-бавно пигментира в сравнение с другата. И тъй като често в хода на лечението се получават неприятни козметични ефекти, тези пациенти се отказват. И се изисква комплианс, изисква се търпение, изисква се възприемане, и това е също много важно, фотозащитата, за да бъдат предотвратени страничните ефекти на слънце, особено при бялата кожа и при самото лечение, фототерапевтичните процедури. Благодаря, имате възможността да зададете въпросите, които ви интересуват, на които, надявам се, ще можем да ви отговорим. Каква е цената на медицинския продукт? Цената е различна за всеки един от продуктите. Една средна цена от порядъка на 25-30 лева. В този диапазон. Това зависи от зоната, която ще бъде третирана. Ако се прилага върху лице, шия и деколте, продуктите са достатъчни за порядъка на месец и половина-два, апликирани ежедневно. В каква степен се лекува заболяването и поема ли се от касата? За съжаление, витилигото дори не е включено като клинична пътека, като диагноза за клинична пътека за лечение в болнично условие. Разбира се, това е едно заболяване, което изисква доболничен режим, доболнични изследвания, но това е една от причините ние да бъдем точно активни и съпричастни към проблема, защото в повечето случаи това не се приема като медицински проблем и това е нашата цел в момента. Ние да информираме обществото, да информираме колегите, да ги обучим, да добият друга представа, да информираме институциите, които трябва да се погрижат за тези хора. Това не е козметичен дефект. Това е едно сериозно заболяване, което има риск за тяхния психологичен статус, за тяхния здравословен статус и трябва да бъдат поети средства, да бъдат подпомогнати. В други страни, аз съм имала възможността да работя и в Германия, и в Израел, където дори в Израел на Мъртво море се изпращаха, чрез заплащане от каса, се изпращаха пациенти за лечение от порядъка на месец, 6 седмици, тъй като е много бавен процес. Така че към момента ние нямаме тази възможност да осигурим чрез каса заплащане и ние търсим възможности чрез програми и включване на наши пациенти в проучване и в европейски проекти, което се надяваме, че ще разширим, да имат шанса и възможността да опитат това, което получават техните колеги по съдба в Европа. И големия шанс за нас е, че всички тези лидери, за които и учени, говорихме, те бяха при нас, те бяха на конференция, организирана от нас и те ни обещаха своето съдействие и се надяваме българските пациенти чрез една съпричастност на общество и чрез една активност от наша страна да могат да получат тези шансове. Значи все пак има някакви възможности, а има ли гаранции, че лечението ще бъде успешно? В каква степен е лечимо заболяване?
Много е индивидуално лечението. Аз ви казах, че все още има много загадки. Медицината, обществото в България трябва да разбере, че медицината не е проста наука. Това е един много сложен, изискваш изключително много средства, изискваш финансиране. Затова се говори наука заедно с практиката. Медицината все още има дълг спрямо тези пациенти, защото има хипотези, които за отделните пациенти са вградими, но няма еднозначен отговор. Така че има много нови методи, има много възможности, но лечението е индивидуално и комплексно. Така, към момента ние не можем да дадем тези 100% гаранции, защото това изисква много време. Но хората също трябва да разберат, че алтернативните методи или методи, които също не им гарантират лечение, не са по-добри от класическата медицина. Тоест, ние даваме шансове и ако пациентите са последователни и в годините, във времето извършват всичко това, което ние им предписваме, има един много висок процент на възстановяване на тази пигментация. И аз лично мога да ви кажа за моите контакти и възможности за натрупване на опит в Израел на Мъртво море, аз видях пациенти, които напълно възстановяваха пигмента си. Но това беше в рамките на година, 2, 3. Търпение. Имаме и сега пациенти, особено когато са с сегментно, с единични петна, при които е възможно и спонтанно да бъдат петната възстановени. Все още имаме въпроси, на които трябва да отговорим и затова даваме възможност на млади хора да бъдат включени в проучвания, в изследвания. Нобеловата награда все още не е дадена за проблема витилиго, ние се борим за нея. Има ли риск за заразяване с? Не. Това е голямата заблуда. Това е... Слава Богу, че в България колегите познават витилигото, защото аз ви казах, идват и видни лектори, много често на нашите форуми дерматологични се говори за този проблем. И Българската дерматологична школа също има принос, и професор Асен Мишев е работил много, и професор Златко Ботев, и нашия екип също в тази насока работи. Това заболяване не е заразно. То не създава риск за останалите. Единственият проблем е околните, близките, затова искаме подкрепа от обществото. Те трябва да разберат, че тези пациенти имат психологически проблем. И за тях това е една драма, ако обществото ги отрите. И тази информираност е много важна. Това заболяване не е заразно. Има генетически фактори, има унаследяване, в 1% все още не напълно ясен за българските размери, но се счита, че особено при генерализираното има една генетична предиспозиция и унаследяване. Имате ли статистика колко души в Стара Загора и в България са болни от витилиго? И другото, което е наистина ли толкова сериозно хората отблъскват хората болни от витилиго? На втория ви въпрос ще ви задам с контравъпрос. Вие, когато видите хора с бели петна, как реагирате? Първи момент ги заглеждам, но съответно... Ето това е големи комплекс, но те не знаят. Щом ги загледате, те вече, всеки един от нас, когато някой го загледа някъде по част от тялото, отива веднага на огледалото, за да види къде му е дефекта, какво му липсва. Това е комплексът, това е чувството за красота, за естетика е много силно развито в хората. И когато някой ги загледа по-продължително и любопитно, това вече за тях е един голям стрес, защото те са по-различни. Така че не е въпросът дали ги отблъскват, дали ги неглижират, едни ги приемат, други не ги приемат. Ето едни знаят, че не е заразно, други не знаят, че не е заразно. Те ги отбягват много често. Или самите пациенти, те си затварят контактите с хората, защото се притесняват точно от това. Колкото до процента на засегнатите хора, наистина нямаме точна представа. Смятаме, че това съответства на световната информация, защото не сме по-различни, макар че в Индия, в страни, където контрастът е много тъмната, пигментираната кожа, дава контраст много по-сериозен и там е един изключителен проблем. Ние работихме с идеята за проекти с индийците, където там е много, с индийски учени е много сериозен проблем, с точно темата оксидативен стрес. Там е много разпространен, може би защото е видно.
Може би защото хората мислят за него и се притесняват. В България при светлия тип, втори тип, много често то остава незабелязано и хората не търсят информация. Така че няма как ние да имаме точната справка. Още повече, че не се води такъв регистър. Надявам се с това начало и с това, с което ние започнахме и се включихме в световната идея и форумите, ние да добиеме малко повече представа и да направим наистина нещо като един регистър или възможност да сме наясно доколко този проблем витилиго в България е ясен, колко пациенти страдат, какво им се предлага към момента, какво те знаят, какъв е техният психологичен статус. Ние ще им предоставим също един въпросник, с който те да отразят и доколко тяхното състояние и доколко те се нуждаят от психолог или психиатрична помощ, защото много често има суицидни, т.е. депресивни състояния, има една коморбидност с психиатрични заболявания. Надявам се, че поставяме едно добро начало и колегите ще ни съдействат и ще се включат в тази инициатива, за да бъдем наистина полезни на хората с този проблем. Информираност, обучение на тези хора, достъп до адекватна съвременна информация и включване и възможности, търсене на финансиране в научни програми, изследване и достъп до съвременните методи на лечение на витилиго. Други въпроси имате ли? Надявам се да ви бяхме полезни. Ще се радваме, ако ни посетите на 25-ти в клиниката и лично се запознаете. Благодаря ви много за отделеното време и за тази съпричастност. Разчитаме изключително много, че ще ни бъдете полезни да популяризираме проблема. И да бъдем най-вече полезни на хората. Защото това е една абсолютна инициатива, която няма комерциална цел. Искаме да бъдем полезни. Искаме като част от световната организация, която дава ръка и подава ръка на тези хора, ние също да го направим за нашите български пациенти. Благодаря ви много.